Защо хората изневеряват? За тази и за подобни теми ще говорим в този констелационен анализ на маслиново дърво. В него ще анализираме сезон 1, епизод, половината от втори и целият трети. В това видео ще говорим защо Ада е гневна на бившият и констелациите, защо Селим изневерява, защо хората изневеряват като цяло и защо нейните ръце треперят. Първо, започваме с констелацията, в която е тя. Тя е като представител в ролята на Елени в констелацията на Лейля. Елени, както разбрахме в миналият анализ, е всъщност жертва на убийство. Ада не случайно е поканена в тази роля. Тя е в ролята на жертва тук, защото в своя живот е в ролята на жертва. Тя е в ролята на жертва най-вече в бившата си връзка. Защо? Защото в миналото е разбрала, че Топрак имал любовница и тя самата прави аборт. Топрак е нейният бивш партньор, когато са били заедно. Когато тя е отишла при него да му каже, че е бременна, Ада разбира, че той има любовница и прави аборт без неговото знание. И след години тя му е все още ядосана и не е отработила този гняв. И напълно разбираемо защо. На по-дълбоко ниво тя се свързва и с жертва от своето семейство. Назад в рода й ще видим в този анализ, че има жертва също на убийство. И тя без да знае, всъщност влиза в роля в констелацията на друг човек, на своята приятелка, роля на жертва, но всъщност полето, констелационното поле я извиква в тази роля, защото тя може да й даде нещо и на нея самата. Сега за гневът и към констелациите. Ада си тръгва ядосана от констелациите, като има две причини за това. Първата е, че към констелациите проектира гневът към бившият си, а и също идентичността и на доктор се бие с това, което е преживяла в констелациите. Тя като доктор, който има много научно познание, критично мислене и е много скептична към мистерични методи, които не са доказани научно, е изключително много в рациото, в главата, в анализа, в това, което може обективно да се докаже и не може да признае метод, който всъщност не е доказан през науката. Точно заради това тя изпитва гняв към констелациите не само защото там тя се е свързала с по-дълбокият си гняв към бившият, който е видяла там, но и чувства този гняв, защото констелациите като метод се бият с цялата й идентичност. И тя си ядосва на своята приятелка Севги, че тя започва да вярва на този метод, при положение, че в главата на Ада този метод може да наранява всъщност хората, може да им дава фалшиви надежди, да ги учи на неща, които в дългосрочен план да ги нараняват. В колата виждаме, че Севги има прогрес. Тя казва, може би тези болести се опитват да ни научат на нещо. Може би трябва да спра да се боря с рака и да започна да му благодаря. Тя е започнала да се вслушва в констелатора Заман и е започнала да получава финалната картина на констелацията, в която тя пуска болката към смъртта на своят баща, този, който я е отгледал, и е започнала да дава повече пространство на болестта. Болестта и нейната функция да я свързва с нейният баща. И така, приемайки, прегръщайки рака, благодарейки му дава пространство да бъде там, което пък позволява на рака да си отида от живота или поне да стане по-малък или да ни пречи да живее. Това съм го виждал много в моята работа. Когато един човек отвори сърцето си за своята болест или за симптомите си, тези симптоми или тази болест или изчезват и се излекуват, или намаляват, защото той не се бори с тях. Само че Ада въобще не може да приеме това. Как така ще благодаря на рака, че е отнел живота на моя баща? Защото това е едно от нейните преживявания. Няма как да се случи това за нея. Особено когато е много в главата. И рационално, когато имаш живото застрашаваща болест, е напълно нормално да се бориш с нея и да правиш всичко възможно, да влезнеш във война, така че да победиш, така че да се излекуваш. Семейните констелации дават една друга перспектива. Ада се връща в Истанбул, където се фокусира в работата. Там тя е приета да работи 2 години в Брюксел с други експерти, нещо, което й е отнело години наред, за да стигне до това одобрение от нейният шеф и да спечели неговото доверие и доверието на своите колеги. Той е като повишение. Въпросът е, че едно от условията за да замине е за тези 2 години тя да няма бебе. Тя е окей с това и даже и служи на нейният страх да има бебе и тя предпочита на този етап да няма. Въпросът е, че ако отиде там, в Брюксел за 2 години да работи, ще е далеч от мъжа си Селим, който има строителска фирма в Истанбул, а и също той не е окей с това, не само тя да замине, но и с това да нямат бебе.
Той, откакто се помни, иска да бъде женен и иска да има деца. А да, бяга от това всъщност. И тази работа и помага тя да продължи да бяга от семейния живот. Селим, мъжи, не е окей с това. Сега, за да говорим какво се случва след това, първо трябва да говорим малко за фундаментът на партньорските отношения. На какво са основани те. Партньорските отношения са базирани на баланса между даване и получаване. Аз давам на моята партньорка и получавам от нея. Тя ми дава и тя получава от мен. И когато говорим за партньорски отношения, аз давам моите 100% и стигам до средата, а не отивам до моята партньорка и тя дава своите 100% и стига до средата. Срещаме се по средата. Не е като аз да извървявам целият път към нея или пък тя да извървява целият път към мен. И какво става, ако, примерно, да кажем, тя има възможност да стигне до средата, но аз стигам някъде до тук. Ако аз не мога да дам повече, това, което тя има да даде в партньорските отношения, може да го даде на други места. Проблемът тук е, че повечето хора започват да дават в връзка или връзки извън настоящата им. Тук може да дойдат и изневерите. Те самите могат да не получават толкова, колкото дават или колкото искат да получат във връзката. И това също може да е причина за изневяра. Като след малко ще говорим за всички причини потенциални за изневяра. Но като цяло, какво е здравословното нещо, което може един човек да направи, когато той дава много, неговия партньор в момента не е толкова наличен да даде и този човек иска да дава още, както е в този случай. А да, всъщност стига някъде не до средата, а може да даде толкова. Селим дава много повече. В неговия случай той се опитва да отиде до Ада и това го вкарва в позицията на малко дете. Здравословното нещо, което той може да направи, е да започне тази любов, този ресурс да го дава на други места. Не на други връзки и хора, но на други места. В своята работа, в своето семейство, примерно ако има брати и сестри, ако има родители, ако има близки. Сега не да дава толкова на родителите си и да влезе в грешна позиция спрямо тях, но да дава любовта си на места, които ще му помогнат да се чувства удовлетворен и смислено. По този начин той уважава настоящата нересурсност на своя партньор. И партньора, който да е по-нересурсен в този случай, ако истински обича Селим, ще направи нужното, че да се задвижи към Селим. Сега, това е здравословното нещо. В този сериал не се случват така нещата. В партньорските връзки един от принципите, който е изключително важен и без който всъщност няма как да има партньорски отношения, е всеки да дава това, което другият иска или от което има нужда. Ако сме останали в дългосрочна връзка с партньор, той ни дава това, което или искаме, или от което имаме нужда. Ако той ни насилва физически и емоционално, примерно, но ние продължаваме да сме с него. Ние сме с него, защото той ни дава нещо, от което имаме нужда. Чакай малко, аз нямам нужда някой да ме насилва. Защо оставам с него? Защото всъщност на по-дълбоко ниво от това имаш нужда. Това той да те насилва, всъщност ти дава нещо. Дава ти връзка с някой от предците ти или от семейството ти, който също е бил насилван. Повтаряш някакъв модел. Или пък някакъв комплекс или липса, която имаш, партньора я запълва. И ти може да си съзнателна или несъзнателна за тази липса или този комплекс. Въпросът е, че оставаш с него, защото той ти дава или това, което искаш, или това, от което имаш нужда. И когато работим с констелация или лична терапия, ние изследваме точно тези неща, за да можем да преживеем някаква промяна в живота ни. За да можем да видим, че можем или сами да си дадем това, което искаме или от което имаме нужда и нямаме нужда от партньора, който може да е токсичен за нас, или да говорим с него и връзката да порасне така, че да си даваме нещо, което истински служи и на двамата. Когато този баланс на даване и получаване се наруши, започват проблемите. Като във всяка връзка има два вида спирали на даване и на получаване. Позитивна и негативна. Позитивната е спиралата на растеж, зелената спирала тук. Негативната е спиралата на раздялата, червената. Позитивната е следната. Аз давам нещо малко на моята партньорка. Тя ми връща нещо малко по-голямо. Аз си давам нещо още по-голямо. Тя ми връща нещо още по-голямо. И така всъщност нашата връзка расте все повече и повече. Примерно, аз и се усмихвам. Тя ми прави комплимент. Аз я завеждам на среща. Тя прави вечеря на следващия ден.
Аз и правя голям подарък за рождения ден. Тя прави нещо още по-голямо за мен като подарък, без дори да имам рожден ден. Аз я завеждам на ваканция. Тя прави нещо още по-голямо за мен и така всъщност нашата връзка расте. И сега, не е задължително постоянно нещата, които правим, да стават по-големи и по-големи като мащаб. Не е нужно аз да я завеждам на много скъпа вечеря, тя да ми купи кола, аз да й купя апартамент и така нататък, за да расте със сигурност връзката ни. Нужно е постоянно аз да правя хубави неща към нея, които тя иска или от които има нужда, и тя да прави същото към мен. Тя да ми дава това, което аз искам или от което имам нужда. И дори това да са много малки стъпки, но да са постоянни и да са много, това всъщност води до растеж във връзката. Негативната спирала води до раздяла. Негативната е, когато аз правя нещо малко, примерно направя една лоша лицева експресия към нея, която я кара да се чувства недобре. Тя може да направи някакъв коментар, който да ме застегне, аз да я обидя, тя да ми се развика, аз да влезна в много агресивна енергия, тя да започне още повече да ми вика. В един момент влизаме в много негативната спирала на караница, може би дори може да има някакъв вид насилие от едната или от другата страна. Когато това започне да се повтаря в дългосрочен план и пак не е нужно да расте, може да са просто много негативни действия към другия, които нараняват него или връзката, тогава това води до раздяла. Когато аз не само спра да му давам това, което той иска и от което има нужда и той направи същото с мен, но и започна да наранявам това, което той е или това, което той иска да бъде, тогава нещата отиват към раздяла. Какво става, когато влезем в негативната спирала и балансът на даване и получаване е развален? Ада е развалила баланса в партньорските отношения, защото тя, всъщност от началото на връзката, тя не е толкова ресурсна за тази връзка и после ще изследвам малко повече в тази посока, но и също разваля баланса на връзката през това, че ще отиде в Брюксел и тя се фокусира повече в работата, а не във връзката, което наранява нейният партньор. И той не е съгласен с това и тя го знае. Баланса е развален по този начин. И тук сега можем да изследваме какво връща този баланс. Две неща го връщат. Любовта и вината. Любовта е това, което ни свързва с хората около нас или нещата около нас. Може да е с предмети, преживявания, събития, спомени и така нататък. Понякога тази вина може да е убийствена и може въобще да не ни служи, но понякога ни служи. Повечето хора казват: аз не искам да чувствам вина. И се опитват да я премахнат. И се опитват да я премахнат през определени действия. Понякога вината всъщност ни служи. И в случая на баланса, тя ни служи през това, че когато усетим, че балансът в партньорските отношения е нарушен и ние сме го нарушили, ние започваме да чувстваме някаква вина. И тази вина всъщност подкрепя връщането ни в отношенията. Връщането ни в това ние да започнем отново да даваме на нашия партньор. Да дадем повече, отколкото преди сме давали, или отколкото в момента той дава, за да можем да възвърнем този баланс. Ако обичаме партньора и усетим, че сме нарушили балансът, вината ни кара да го възстановим, както казах. И Ада чувства вина, че не дава достатъчно като партньорка. И се опитва да възстанови баланса през това да зарадва мъжа си. Как става това в тази сцена? Облича се съблазнително за него и иска да му даде хубави преживявания. И тя не го прави за себе си. Тя никога не се е обличала по този начин. И това го виждаме в сцената, където Лейля, нейната приятелка, я научава да обува жартиери и въобще да се облича по този начин. Ада като цяло не приема, че една жена трябва да се обличи и радва мъжа си по този начин. Това не е в нейния репертуар, така да се каже, като жена, като партньорки и други подобни. Тя има друг начин да обича партньора си, но прави това, защото знае, че това ще зарадва Селим. Тоест, тя се опитва да възвърне баланса през това да даде на Селим това, което той иска. В този случай една красива жена, която се направила специално за него, която ще го задоволи сексуално. Връщането на баланса не е задължително да става само по този начин. Има хиляди начини, по които може да се случи. И това, разбира се, не е само единствения начин, по който една жена може да възвърне баланса в партньорските си отношения с мъж. Всеки случай е конкретен. В този случай това е начинът, по който те са го представили. Но има много начини. Може да го зарадва през това да му сготви, може да му зарадва през това да направи нещо, което е голяма цена за нея, но да е ценно за Селим и така нататък. Тук е момента, в който Селим и признава, че е изневерил. Преди още да се възстанови баланса, преди да направи нещо за него, Селим признава, че е изневерил. И тук е важно да кажа, че
Този баланс няма да се възстанови само с това, че тази вечер Ада се облякла хубаво и ще задоволи сексуалните нужди и може би емоционалните нужди на Селим. Този баланс, тъй като е развален от доста време, тя има нужда доста да направи, за да може да го възстанови, но това е първата стъпка. Но какво се случва тук? Преди тя да направи тази първа стъпка за възстановяване на баланса, тя попада в същата ситуация. Привлякла е партньор, който да избере да бъде с друга жена, а не с нея. И тя не знае, че повтаря модела на своята майка, което всъщност ще го разберем в края на първи сезон. Майка й също избрала мъж, който е бил с друга жена. Това е спойлер. И Ада не може да излезе от този модел, защото не го е изследвала все още. И тя влиза в асансьора сама и си казва, защо отново това се случва на мен? Защо абсолютно същото нещо се случва, без да има каквато и да е промяна? Защо човек изневерява като цяло? Има 3 главни причини защо човек изневерява. Първата потенциална такава причина е, че той има нужда да получи нещо, което му липсва. Любов, сигурност, близост, интимност, респект, усещане за сила и така нататък. В този случай Селим иска да получи близост и любов. Ада не му я е давала и той има нужда от това със сигурност. Това е едно от нещата. Друга възможна причина е, че човек има лична или семейна травма, която го заставя да го направи. В този случай, всъщност по-нататък, разбираме, че Селим има лична травма с майка си. Той я загубва рано и той проектира в Ада своята майка, което води пък до третата потенциална причина. Извинете, тук съм написал 4, да. Значи повтаря модел на предците си. Да, примерно негов баща или някой от предците му може да е изневерявал много и той да повтаря този модел, да. И четвъртата причина, която всъщност е свързана с втората обикновено, защото е в позицията на по-малък. То затова мислех, че са 3, защото тази четвърта причина е свързана с втората. Селим в този случай е дете във връзката си с Ада. И е дете във връзката си, защото той самият е замръзнал в детската си травма, където е загубил своята майка, когато е бил мисля, че на 11 или 12. В тази връзка, когато един човек е по-малък, той може да се чувства контролиран или задушен, да избягва от отговорност или от директен конфликт със своята партньорка, да няма ресурса или желанието да се конфронтира с трудните истини със своята партньорка, може да търси отвън свобода, признание, сексуалност или усещане, че е възрастен, защото във връзката не го усеща и може през изневярата да се бунтува тайно, вместо открито да постави граници. И е доста вероятно Селим да чувства много от тези неща или всички от тях. Сега, обяснението не е извинение. Всичко това обяснява изневярата, но не я извинява. Всеки човек, на когото му липсва нещо във връзката, може да си го даде по различен начин. Не е нужно да изневерява. Селим е можел да направи нещо различно, но е избрал да изневери. Когато разбираме защо го е направил, ние не го извиняваме. Той продължава да носи отговорност за своите действия. Въпросът е, че в позицията, в която е на дете, на него му е трудно да поема тази отговорност. И ние го виждаме това в сериите, които следват. Кой е отговорен за изневярата, когато говорим въобще за отговорност? Отговорът е, че и двамата партньори носят някаква отговорност. Обикновено си мислим, че само изневерилия носи тази отговорност, но ако този, на когото са изневерили, не поеме своята част от отговорността, той ще повтори модела с другия партньор. В този случай, ако Ада не изследва защо е привлякла такъв партньор, който да изневери, и как това служи всъщност на нея и на нейните травми или модели в семейството, тя ще повтори този модел със следващия партньор. Каква е отговорността на човека, на когото са изневерили? Тя може да е следната. Първо, той е избрал партньор, който да му изневери. В този случай, да, Ада се свързва с майка си по този начин. Тя е избрала партньор, който да изневери и в миналото също избрала такъв партньор и по този начин на по-дълбоко ниво се свързва с майка си. Има жени, които не избират партньори, които им изневеряват. Те нямат този модел. Въпросът е, че Ада го има. И следователно, това е част от нейната отговорност. Тя го е направила несъзнателно, но когато осъзнае, че го е направила несъзнателно, тя поема отговорност за нещо, което преди не е могла да поеме. Също човека, на когото са изневерили, може във връзката да е в позицията на по-голям. В този случай Ада е в позицията на майка на Селим. Във връзката тя се държи в позиция на майка и това също ще го изследваме. Също той може да не е бил наличен във връзката. В този случай Ада не е била налична. Тя винаги избирала работата пред връзката и на едно по-дълбоко ниво не е обичала Селим толкова, колкото той я е обичал нея. Така че в този случай Ада
носи тези 3 вида отговорности. В една от следващите сцени Лейля казва на Севги: Ада винаги е била независима и заета и се е държала така, че бракът все едно за нея е бил като хоби. Тоест за нея брака никога не е бил фокусът на живота й или нещо толкова важно за нея. Ада чува това и я конфронтира. И тук всъщност виждаме колко добра приятелка е Лейля. Вместо тя да започне да отрича това, което е казала зад гърба на Ада, тя е добра приятелка, защото конфронтира Ада с неприятна истина. Тя й казва нещо неприятно в очите, което всъщност е истина. Тя й казва: ти никога не си била влюбена в Селим и той винаги го е знаел. Селим години наред те чакаше да преживееш Топрак и търпеливо беше до теб. И ти никога не си го удовлетворявала. Ада, тук, когато го чува, не може да поеме своята отговорност. И е трудно да се поеме отговорност, когато човек е в силна емоция. На нея тук що си изневерили. Тя е в гнева, тя е в това, че са се случили и други неща в работата й, тя е в едно дъно, което е много неприятно за нея. Трудно е в момента да поеме отговорност и това е напълно нормално. Въпросът е, че ако в един момент не поеме своята част от отговорността, както казах, ще повтори модела. Ако иска да го промени, ако иска в бъдеще да има добри партньорски отношения с мъж, който е лоялен и не изневерява, а избира нея, тя има нужда да работи с този модел и да го изследва. И пак, когато поема своята отговорност, това не изключва отговорността на Селим и това, че той всъщност си е изневерил. Какво се случва след изневярата като цяло? Това е въобще в живота на хората, не само в сериала. Обикновено се случва едно от 3 неща. Или се случва раздяла, в този случай това е първата изстъпка, Ада иска да се разведе с Селим. Това е най-нормалното нещо, което може да се случи след изневяра и е по-често срещаният вариант. Другата опция е човека, на когото са изневерили, да направи нещо по-малко негативно, т.е. тази негативна спирала, за която говорих, да започне да се качва, така че човека, на когото са изневерили, да направи нещо малко по-малко негативно. В този случай Ада става интимна с Топрак. В реалния живот това може да изглежда по различни начини. Сега няма да казвам и да давам примери за това, защото е много конкретно за всяка връзка и всеки човек може да е окей или не окей с различни негативни действия като цяло. Третото нещо, което може да се случи след изневяра, е поправяне. Поправянето изглежда последния начин. Изневерилият да направи действие, което има голяма цена за него и е ценно за неговия партньор. И всъщност Селим, това, което прави в бъдеще, той е готов да напусне работата си и да отиде в Брюксел с Ада, което е нещо, което има голяма цена за него и ще служи на Ада и на тяхната връзка. Това е неговият опит да поправи нещата. В този случай ние виждаме и трите и всъщност, ако нещата във връзката им в фундаментален план бяха добре, това можеше да се получи. Тази връзка можеше да бъде поправена. Но Ада като цяло не обича толкова Селим и той чувства това на по-дълбоко ниво и точно заради това тази връзка е много трудно да бъде поправена в дългосрочен план. Сега, за темата за треперещите ръце. От месец ръцете на Ада треперят. И като хирург тя може да убие пациентите си точно заради това. И тя не знае защо й треперят ръцете. Без да иска, срязва вена на министър, когато оперира. И това всъщност се случва, тази операция, точно след като разбира, че Селим и е изневерил. Така че, освен треперенето на ръцете, вероятно и емоциите и гнева, който тя е чувствала в тази операция, са й влияели. В този случай, нейният шеф я моли да си подаде оставката, което е голям удар за нея. Шефът всъщност ти казва: от дълго време не знаеш какво се случва с тези треперещи ръце. Имаме и други доклади, които показват, че твоята работа става зле заради точно тази тема. Била си при най-добрите ни невролози, те също не знаят какво ти се случва и причината на това. И Ада казва: аз ще се опитам до 1 месец да оправя това, дай ми шанс. Но шефът ти казва: не, ще трябва да си подадеш оставката. И казва, че нейн колега ще отиде вместо нея в Брюксел, което е много тежко за нея. И тук отново нейната тема се проявява. Друг отново е избран вместо нея, което не я ядосва, защото тя години наред се е борила за това да отиде в Брюксел и само заради една тема, която за известно време, няколко седмици, вероятно се е проявявала, нещо, което тя години наред се опитвала да случи в живота си, се проваля. И тя напуска. Едно от интересните неща е, че докато напуска и си прибира нещата от офиса, така че да ги махне от офиса, там се вижда снимка на стената на жена, която върви в поле от макове,
което е препратка към това, което всъщност е по-дълбоката причина за треперещите ръце на Ада. Това, което ние виждаме в една от следващите сцени, е, че Ада е взела да чете книгата "Не всичко започва от теб" на Марк Уолин. Като това е символ за първата изстъпка към личната й промяна. Аз самият силно препоръчвам тази книга. "Не всичко започва от теб". Може да я намерите в България и да си я поръчате, ако не сте я чели. Ако не сте били на констелации или не сте вършили някаква лична работа през личностно развитие, терапия, духовно развитие или нещо подобно, тази книга е много добра врата към всичко това. Тя е много добра врата и към семейните констелации, защото освен много неща свързани с знание, има и много упражнения. Тоест, освен че ще си напълните главата с много ценни неща, които могат да ви служат в целия ви живот и в взаимоотношенията, които имате с близките си и със себе си, могат много също и тези упражнения да ви помогнат да преживеете това знание в живота ви. Сега малко за вътрешната борба на Ада. Тя, докато си пие кафенцето, вижда Заман, който сяда до нея също да изпие едно кафе. И когато го вижда, тя му казва: "Ти нараняваш хората. Това, което правиш, не е научно." Тя всъщност го осъжда, защото все още не знае достатъчно за неговата работа. И тя все още има този гняв към бившия си, към Селим в момента, има гняв дори към своята работа, към науката и други подобни. Има гняв и към констелациите, че не са това, което тя иска да са. Интересното тук е, че виждаме Заман да не реагира. И много често това го виждаме към него. Хора го нападат, хора са изключително гневни към него и се държат неприятно с него, и той е изключително спокоен и въобще не влиза в техния филм, който показва, че той всъщност много е работил със себе си, със своето его, има смирението да види, че това, че друг човек го напада, няма нищо общо с него самия. Няма дори общо с метода му, а има общо с темите на човека. Също той има и разбирането на двата свята. Той ги е видял. Светът на науката и медицината, защото той преди е бил доктор, и света на констелациите. Сега е констелатор. Той много добре знае какво се случва в ума и сърцето на Ада. Тук е и това, което спира Ада. Спорът между главата и сърцето. Между рациото и чувствата. Между това, което мисли и това, което се случва в тялото й. Тук той я конфронтира точно с това. Той казва: "Не те ли изморява тази вечна борба?" Виждайки ефекта при своите приятелки, Ада склонява да си направи констелация. Сяда като клиента. Това, което виждаме, е, че представителят ти има болка в гърдите и Заман усеща, че от рода на майка й има убит човек. Това е жената в ролята на жертвата, а това е мъжът в ролята на убиеца. И тук има нещо много интересно за енергията в полето. Ада няма факти за случилото се. И тук Заман работи с енергията, не с факти, не с знание. И Ада не може рационално да се свърже с картината пред себе си. На нея е трудно да разбере какво се случва и особено когато тя не вярва в метода, това е много трудно тази констелация да стигне до нея. И в такива случаи е най-добре човек да си позволи да чувства, а не да мисли. Има констелации, в които човек няма информация или факти за това, което се е случвало назад, но полето показва нещо. И когато този човек после се раздроби в семейството си, това, което полето е показало, може да разбере, че е истина. Точно това се случва и тук. Тя не знае кой е убитият човек, но по-нататък след нейната констелация се разбира кой е той. Констелациите като цяло се разбира със сърцето, а не с ума. И това е нещото, което всъщност е ценно за Ада. Тя да излезе от ума и да влезне в сърцето. Какъв е коренът на нейната тема? В констелацията жертвата казва: "Аз съм в поле от макове." Понякога представителите имат точно такива картини или силни усещания за определено много специфично нещо, което може да звучи странно. Но когато човек се раздрови, може да види, че там има нещо вярно. Нещо, което може да е ценно за констелацията и да е по-дълбока истина. Спомням си една констелация, в която наблюдавах представител да влиза на мястото на един човек. Този представител в самата констелация беше казал: "Усещам много силен ток по цялото ми тяло, не знам какво се случва, но е много силен този ток." И човека, който беше клиента, само се спогледа с констелатора и двамата си кимнаха, защото и двамата знаеха и после го казаха, че този човек, за когото е бил представител, всъщност е умрял от електрически ток. А самият представител не го е знаел това, но констелационното поле му го е дало като усещане. Знам за друг случай, за констелация на Берхелингер или на Свегито, в която човека влиза като представител за друг човек, който е бил във война. Самия представител в констелацията казва: "Усещам, че левия ми крак го няма, все едно въобще не съществува."
След това клиентът се разравя назад в историята на семейството и разбира, че този човек, който е бил на война, всъщност му е откъснат левия крак. И представителя през констелационното поле разбира това. Тук точно това се ги показва, че всъщност констелационното поле дава тази картина на представителката, защото това поле от макове е съществена част от корена на темата на Ада. Коя е тази жертва? Тази жертва е Зера, сестрата на бабата на Ада. Сестрата на майката на Ада, на нейната баба. Какво се е случило в нейния живот? Тя самата е имала партньор, който е бил комитаджия. Това е български революционер, борил се срещу турската власт. Тя го е обичала и го е чакала, но него са го убили. Турската власт при засада го убиват и бащата на Зера я извежда на поле от макове. И защото тя е довела революционер в къщи, което застрашава цялото семейство, баща й усеща дълг да я убие. Той прави това, защото по този начин защитава своето останало семейство. Своята жена и другото си дете. Бабата на Ада, всъщност. Той, ако не убие своята дъщеря, турската власт ще дойде у дома им и ще им каже: вие криете революционери, и ще изтрепе всички. И той прави това, за да защити своето семейство. И това може да изглежда изключително жестоко, и то е такова. И точно заради това той го прави с треперещи ръце. Той не иска да убива дъщеря си, но усеща дълго да го направи. Каква е сляпата любов на Ада? Зара има борба между умът и сърцето. Умът ти казва: не трябва да съм с този партньор, трябва да съм близка със семейството си и имам дълг към него, следователно не е хубаво да съм с този партньор. Сърцето й казва: колкото и да е опасно, аз искам да съм с него. Тя следва сърцето и затова умира. Бащата, нейният баща, има борба между умът и сърцето. Умът казва: аз трябва да защита семейството си, защото ако не убия дъщеря ми, цялото ми семейство ще умре. Сърцето му казва: аз не мога да я убия, защото това е моята дъщеря. Той я обича с цялото си сърце. Но той избира умът и с треперещи ръце убива дъщеря си. Сляпата любов на Ада е, че тя е избрала умът и така е станала хирург с треперещи ръце. И всъщност тя се свързва с жертвата Зара през изневерите, т.е. тя влиза в ролята на жертва в връзките си и мъжете в нейният живот я нараняват. Те са в ролята на насилници и се свързва с нейният баща през треперещите ръце, които той е имал. Ако твоите ръце треперят, и моите ръце ще треперят. Тя и на по-дълбоко ниво има един страх. Ако избера сърцето си, може да умра, точно както сестрата на баба ми е умряла. Затова предпочитам да съм в ума ми. Там е по-безопасно за мен. По-безопасно е било за бащата да бъде в ума, макар и това да има цена, да се превърне в убиец. Ада също е могла да се превърне в убиец през тези треперещи ръце. Тя беше на ръба да стане такъв, да убие един от пациентите си. И по този начин да повтори своя дядо. Тя обича и двамата. И сестрата на баба си, и техният баща. Какви са лечебните изречения на представителя на Ада към тях? От години нося вашия товар. Сега вече е твърде тежък за мен. Обещавам да направя велики неща във ваше име. И в третия сезон тя точно това прави. Тя прави велики неща в тяхно име. След това Заман я кани да избере двама други представителя. За ума и за сърцето. Или в този случай за чувствата. Но да, чувствата, емоциите, сърцето в този случай е един и същи представител. Кой е умът и кой е сърцето? Това е представител за умът и това е за сърцето. И това е представителя за Ада. Умът е науката и Селим. Това е сигурният и безопасният избор за партньор. Този представител казва: чувствам, че не съм нужен. И това е и чувството на Селим като цяло във връзката му с Ада. Аз не съм нужен тук. Кой е сърцето? Това са констелациите и Топрак. Защо? Защото Ада е влюбена още в него. Дори след 10 години. Този представител казва: искам да се приближа до нея, но не мога заради гнева й. И това са точно чувствата на Топрак. Той иска да се приближи до нея, но чувства нейния гняв. Какво се случва след констелацията? Ада отива при Заман и супер ядосано му казва: добре, това ли е? Направихме една констелация, не знам какво се случи в нея, не знам кои бяха тези представители. Всичко е наред. Значи ми казваш, че сега ще спрат да ми треперят ръцете.
И следователно аз нямам никаква отговорност за това, което става и нищо не е нужно да направя. Така ли? За мен пак въобще не влиза в филма и в тази борба и конфликт, който тя иска да има. И просто смирено й казва, ами можеш да направиш следното. Да нарисуваш или да купиш макове в чест на своите предци. И тя точно това и прави. В един момент рисува макове. Впоследствие от майка си разбира семейната тайна. И как Зера е убит от своят баща. И също разбира, че баба й, т.е. майката на майка й, е била малко дете, когато е видяла как баща й убива сестра й. Тя е била в това поле от макове и е видяла това убийство. И само майката на Ада е знаела за това, т.е. дъщерята на това малко дете. Майката на Ада е знаела за тази история, никой друг. Тук и магията на семейните констелации. Те са проявили тази семейна тайна, Ада дори не е знаела за нея. През констелациите тя е разбрала за нея. И по този начин тя е успяла да почете, постепенно в бъдеще успява да почете Зера. Какво избира? В следващите няколко сцени виждаме, че тя избира сърцето и чувствата. Топрак. И така почита Зера, като си позволява любовта към Топрак. На едно по-дълбоко ниво и казва, аз ще си позволя да изживея любовта, която ти не си могла да имаш. Ти не си могла да имаш тази любов със своя партньор, аз ще те почита, като си позволя да я живея с Топрак. Въпросът е, че този избор е за малко. Тя има нужда от още време за това да намери разрешение на своята тема. И в следващите епизоди, спойлер ви давам, тя се връща отново с Селим, защото отново влиза в ума, там където е по-безопасно. Топрак, там има неща, които трябва да разреши в други свои теми, най-вече и с темата със своята майка, за която ще говорим по-нататък в следващи видеа, за да се върне отново към сърцето и към Топрак. Но тук прави поне първата стъпка. Позволява си да е интимна с него, колкото и да е трудно това за нея. И така, какво следва? Следва да изследваме защо Селим е в позицията на дете спрямо Ада и защо въобще един човек е в позиция на дете спрямо партньора си и също да видим как вътрешната борба става външна. И за това ще говорим по-нататък. Ако искате да продължите лични си процеси и да влезете по-надълбоко в темите, за които сега говорих и говоря въобще в тези анализи, може да видите в YouTube обучението Излекувай връзката родител-дете. То е 8 часа и половина и в него говорим за това как може да подобрите отношенията си с вашите родители, партньор и деца. Може да го гледате, в него има много упражнения и знания, които могат да ви служат във вашия живот и личен процес. Също може да отидете в описанието на това обучение и там да откриете моите събития, най-вече констелационните ми групи, да намерите някоя констелационна група, която работи за вас, да отидете в нейното описание, описанието на събитието и да видите как може да се запишете за нея. И така, ще се радвам да се видим в някои от моите групи. Ако не, ще се видим или в следващия анализ, или в обучението Излекувай връзката родител-дете. До скоро!